Какво ми се записа? Човека, когато ударихте с чантата, е бил ваш любовник. Нали така? Да. Докато Искра е имала интимни отношения с Николай, е изневерявал и с вас. Калина, еба ли ги? Да. Колко пъти ги еба? 4. В един ден или в различни дни? В различни дни. Този човек, не знам кого е изнасилил, знам защото спи с гейове. Този, в момента, когато отидох в квартирата му за Запари ли го прави или защото му е такова влечението? Мисля, че такова му е влечението. Бил ли сте с мъже интимен? Не, това е чиста лъжа. Те ми се обади по телефона, аз съм викал вас. Ти къде си? Викам на заведение. Оттам наистина ги видях на моста. Оттам заминахме в квартирата моята. Там го правихме и оттам... Какво сте правили? Секс, там ги ебах. На моста? Не, в квартирата ги заведох, там ги ебах и оттам ги тръгнах да ги довеждам тук, в нейната къща.